Добре, всички, които ме гледат, аз съм мистер Гаев и това ще е кандидатурата за Кулкрат. Това нека да пишем кандидатура Кулкрат. Шайтана красивая. Forse un po' di brava. И така хора, ето сега. Извинявам се на онора на Coolcraft, а именно PvP Master, че ще снимам на лаптоп, защото ще има част, ще играя на телефон, но още не съм си я свалил за това. Така. Къде е лодка, бе? Я. Айко. За... Сега. Аз също спрати на пълничка. Не бях била колко. Не знам, добре, ще го спра след малко, когато съм наполовина готов. И ще вече е почти готово с това и това, слагам и после ще го завеждаме заедно и сега спирам път на станата. Така хора, тук сме. Направя последните стрижни, така направя така. Приготвям тук качествата. Само че третия етаж, не знам какво да направя. Няма 10 етаж ще го направя. Не ще го направя. Направя известно върху, ще го направя. Това е кандидатура, не знам. Това е да, хора. Надявам се на различни да харесва, да говорим в сервера.
Чакам. Айде да върти. Опа. Така. Малко остава. Нарязках на прасата таван. Той е там. Ще да вкара това и ще слагаме на плитка. Така че седна. И така, хора, това е къщата. Тук съм това. И това е къщата. Тук само. Да, ще го направим. Така. Стави само. Така. Къщата. Това какво представя. Това е смутно. Това е връз. Това е един голям коридор. Съобщително, което ми нагледа. Тук е тераса. Да. И сега завършена. Не знам какво е това, но изглежда като таванна печка. И нека да излезем. И таваните за моя канал, за EZP Master и за LuxBay. Ще се видим в следващия епизод. И чао! До видане!